Здравейте, приятели, на телевизия България 24. Вие сте с предаването Желязо и кръв, аз съм Румен Дечев. Минаха първите еуфорични дни от победата на новата партия, Прогресивна България. И сега остава да видим колко е прогресивна и какво тя ще направи, какви ще са нейните дела. И най-вече това, което всички ни интересува, което беше по един или друг начин, макар и в оскъдна като точки програма на господин Радев засегнато пропагандата от неговата партия, смяна на модела, т.е. смяна на този мутренско-олигархичен модел, който владее България от 10 ноември, да кажем, макар че има един период на зараждане, така, на развитие до сега, и дали ще можем да преминем в някакво по-цивилизовано общество. Ето по тези въпроси ще говорим с нашия гост, господин Йоаким Каламарис, който е предприемач, преподавател, професор и политически анализатор на базата на, което е особено интересно, на собствения опит и преживелици. Добър вечер. Добър вечер. Благодаря много за поканата. Добър вечер на вашата аудитория. Сега с какво да започнем? Какво ви прави впечатление в действията на новото правителство? Аз ще кажа още няколко думи. Аз не съм очаквал, не съм от привържениците на господин Радев. Не съм очаквал, че той ще донесе някакъв коренен обрат в политиката. Напротив, смятах и тук съм го казвал специално с тези му демонстративни, така показателни изявления, че е свързан с Русия, а пък после назначава министър на външните работи, свързан с другата страна. Нали, изразявал съм едно съмнение, но все пак това, което вътрешно съм се надявал, че ако той няма да преобърне стария модел, поне няма да ходи по следите, по неговите следи, оттъпкани пътеки. Да. Какво е вашето впечатление? Знаете, ще може ли да скъса той все пак? Това, че бившият президент и вече днешният премиер на България, господин Радев, аз го познавам лично. Абстрахирам се обаче от това, но важно е за мен. Разбира се, не всеки може да се познава с всеки в една страна или дори с висшестоящи политически президента. Но мисля, че това, което вие ме представите в началото, има някакво обезпечение за този начин, по който, например, може да комуникират с мен. По протокол, да кажем. Бих искал да кажа, че моите впечатления, тъй като познавам почти всичките управляващи до сега в България, малко или много, бих казал, че лично като човек поведението му е съвършено добро. Той милее наистина, говоря за моите средства, наистина има и агония, споделена агония за доброто на страната. Сега въпроса едно да искаш нещо, едно да го реализираш, когато можеш да го направиш реално нещо. Това, което бих казал е, не мога да кажа, че имаме остри индикативи от неговата страна, индикации, извинявайте, от негова страна, и включително от правителството му, за подмяна, а не за промяна. Има една характеристика, но това е патогеничен модел на цялата българска номенклатура и политика до днес. Аз така поне го отразявам. И това е фактически да изненадваме с добро. Тоест една политика днеска трябва да бъде, много е важно, да бъде отредена и да е измислена от скоростта, а не от темпото. Включително и за вътрешните промени, и за външни геополитически политики, които може да създаде дадената партия, даденото правителство. Това не го вижда България, обаче не го виждаме от отдавна. Така че разлика няма за някои хора, защото те не го освояват и така, т.е. самата публика. Но когато говорим, когато искаш да направляваш процесите
на ниво Европейски съюз, да си равен, равнопоставен в един такъв съюз, и не само в НАТО и така нататък, трябва незабавно и непременно да открояваш от останалите, имайки като собствено оръдие скоростта. За съжаление, бих искал да го виждам това в новото правителство и надявам се да го видим. Оттам нататък казваме това, което трябва да се направи за махане на охраните на двама политически лидери, това се изпълни. Сега, начинът, по който се изпълни, породил много въпроси. И е така. Не само на вас, на всички нас. Може ли да стане по друг начин? Може се. Това е отговор. Но тук става въпрос за политически гресен модел на маркетинг. Дали това е най-важното охраната? Защото охраната е въпрос на пари. Дават им държавна охрана и я плащат държавата. Колко е там? 1 милион, 2 милиона, едва ли е нещо фатално. То по принцип си е от бюджета на службата за охрана. Те, като им свалят тази охрана, не са бедни и двамата. Нали? Разбира се. Както беше казал там на папата, даже един наш такъв църковен деятел, това Шкембе е от Постене. Имат достатъчно пари да си платят охрана. Нищо няма да се промени при тях. Обаче съвсем друг е въпроса за кадрите, които се назначават, сменят ли се радикално тези кадри. И особено впечатляваше махането на тази идея, дето имаше предложение, отхвърлянето на предложението за комисия, нали, която да разследва там ситуациите около тяхното управление. И сега на последно премахването на също така на комисията за ПЕПИ Еврото. Това как да си го обясним? Ето го ПЕПИ Еврото. Известен е с това, че фактически той упражнява рекетът посредством съдебната система. Да. Така наречените демократични общества, насилието не е пряка функция, или поне частично не е пряка функция на изпълнителната власт, то се упражнява от съдебната система. Значи, мафията, за да осъществява своите цели, трябва да разполага с това насилие. И за да го разполага с него, тя трябва да овладее съдебната система. Ето го ПЕПИ Еврото, всички знаят, нали... Аз как го разчита, можем да го разчетеме всичко това? Да. Евентуално премиера избрал пътя на не впечатления, а на действията. Да кажем, че така. Но когато започваш да резеш динята отвътре, не отвънка, наистина е проблемно. Много проблемно. Абсолютно. Никой не е изял такава диня, отрязана отвътре. Абсолютно. Въпросът е следния. Аз съм за махането на комисиите, намаляване на процесите, защото темидата и политически процеси могат в матрицата на демокрацията в парламента да се решават нещата. Но, когато ти имаш един държавен апарат от 500 000 гласоподаватели, и то целенасочени гласоподаватели, би трябвало там да започнеш първо. Тоест, реформата трябва да започне от министерствата, където, да не се криеме, има много там, мой, свой и така нататък, може би 90% от това. И това означава, че не функционира държавата, не защото са подходящите, защото тримата са много и двама са малко. Има там един такъв момент. Въпросът е, че трябва непременно реформата да започне отдолу нагоре, защото мандата на господин Радев и на господин премиер не е въпрос на политическата му фигура само. Една тълпа от хора, които всички сме били в протестите, намерихме конкретни личности като отражение на нашия гняв, на нашите притеснения, на несправедливостта. Така че той има мандат. Той не е бетонирал своята, как да го казвам метафорично, своята маса
на гласоподаватели. Той си има мандат от свободното движение. Включително за това видяхме огромно мнозинство, както е имало и малко или много ПП и ДБ са го провалили на времето. А преди това Иван Костов, знаем, че имаше голям мандат. Да, той е изключителен пример, даже съгласен сам, и даже не само пример за избягване, защото има и добрите примери, за съвременната историята в България. Фактически проблемът е, ние останахме в тази епоха политически, тъй като да не се лъжим, че все още остатъци от това движение, правителство, ако щете, все още пължи в нашите демократични дни. И това пречи. Да. И все пак вие казвате, говорите за скорост, за темп и така нататък. Аз искам да припомня така от миналото, вече не съвсем близко, но не кой знае колко далечно. Когато Путин дойде на власт в Русия, след Елцин имаше огромни очаквания от него, че той ще се разправи с модела на Елцин. Че тая корупция, тая олигархия, нали, така нататък. И минаха 2-3-4 години, нищо не става. И като форма на пиар, това беше много знаменателно тогава, Путин се срещна с Солженицин. Това беше големият морален авторитет на Русия. Връзката с едно по-далечно минало, с поглед към някакво настояще. Срещна се много официално, така, с много почести от негова страна към големия писател и морален така, авторитет. И на известно време и журналистите го питат Солженицин, как мислите, дали Путин ще е човека, който ще осъществи промяната? И Солженицин каза, ако някой иска да осъществи промяната, то ще се почувства веднага. А то бяха минали 4 години поне, откакто беше дошъл на власт. За това говорим и двамата. И даже съм следвал този модел на управление и на президента на Русия господин Путин. Вижте, когато една страна не може да се освободи от своя политически герой, може би колко години управлява господин Путин? 25 поне. 25 години. 6. Да, даже това означава, че нещо не е както трябва. Една страна, която има функционира демократично, би трябвало, би било добре. Разбира се, да има и лоши управници, и по-добри, и ние така да ги помним и да ги направим съпоставка и да ги сравняваме. Подобни, нали, процеси ни отнемат, ако щете, правото и за съпоставка дори, тъй като той се съпоставя с огледалото си. Разбирам, че може да има национални заплахи и национални интереси по-големи от здравия мир, вътрешния и ако щете и демокрация, не може да е. Няма по-голям човешко същество, по-голямо от идеологията на свободата. Така че, ако се спомните, човека, който избрал и назначил, фактически, защото Ялцин не е бил в това такова здравно състояние, да кажем, освен другото състояние, което всички знаем. Говорим за алкохолизма. Той няма се как да посочи наследник. Ако си спомните добре, защото връзната историята, и тук сме за да я разпознаваме и да я знаем колкото може добре, човека, който посочил днесния президент на Русия, на Руската федерация, е бил Березовски. И какво е направил, ако си спомните Путин? Не е минал нито, може би, месец, където отстранил от Кремлин човека, който го назначил. Това какво означава? Има една доктрина, където жената обича този, който я насилил. И фактически този, който извършва добри дела, обаче с ограничена възможност за теб, т.е. ако ти може да си подготвен добре, но политиката е друго, отколкото теорията на политиката. Политиката е нещо, което е достъпно, а теорията има и част метафизика. И както виждате, Березовски го нямаше. И стана най-големия враг на човека, който го назначи. Защо го казвам това? Защото тук става за отразение на едно конкретно движение на граждани,
които за първи път не погледнаха в очите идеологическите бариери, червен, зелен, син, и казаха, на нас ни трябва нещо много по-дълбоко и по-важно. Да живееме поне в дадена свобода или в едно ниво на свобода, като живеят останалите европейски страни. Поне да допреме до там. Това е било цялата агония и затова виждате, че ако спомните, ние сме една нова демокрация в Европа, където живяхме над 30 брои, за последните 30 години над 30 брои избори, национални избори. Това показва, че сме видяли всичките. Целият си материали, целият си политически ресурс. От едната страна е добре, за да няма повече пропаганда в бъдеще от личности, които наистина изглеждат, но не са тези, които изглеждат. Това поне го успяхме по някакъв начин, макар че коства много на държавата, както вътрешно, така и външно. Пропуснахме много исторически моменти и в момента сме опаска почти на всичко. Геополитически, исторически, ако щете, и икономически. Затова казвам, че този мандат принадлежи на всички граждани. Затова има този голям успех. Защото президента, бившият президент и днесния премиер успя да реализира техния мандат в политика, която обаче трябва непреклонно да следва. Да, по-скоро на този етап в политически лозунги някакви, обещания политически, но реалната политика, която да видим дали те ще почнат да се осъществят. Ето аз, например, вчера мисля, че четох, така съвсем нова информация, че в министъра на правосъдието е сменил директора на Агенцията по вписванията. Директорка. Директорът, тя е жена, да. Жена. Този директор е бил назначен от Янаки Стоилов. Това ми направи впечатление. Сега, Янаки Стоилов е човек, който все пак е доказал във времето качества, да. Да, качества, почтенност, така, отговорност. И аз не мога да си представя, че той точно ще назначи някой, който трябва веднага да бъде сменен. Това у мен буди поредното съмнение в действията на тази нова администрация. Той е борец, Янаки Стоилов е борец на Конституционния съд. Смисъл е... Той сега е конституционен съдия. Да, и се да кажа, че е сериозна личност. Вижте, ще ви каза, правилни са въпросите, но народа, гражданите, за тях това е подробност, че главите падат. Тоест, още една поредна глава е паднала. Все пак разберете, че те имат свързаност с икономическото развитие на страната, търговския регистр. Тоест, ако там има рокади, ако има архими, ако има манипулационни процеси за регистриране или дерегистриране на фирмите, или забавяне на дадените фирми, като от чужбина или местни, това е сериозен проблем, може да пречи на реалната икономика. Но, ако се направи една промяна, не трябва да се прави на дължи, на части. Би трябвало да има готовност. Сега разбирам, че големия успех на резултатите може би изненадвал кабинета, новия кабинет. И може би хората по места не са готови да поемат, т.е. не са подготвените кадри, които са необходимо, и те явно се притесняват, че ако намериме случайен човек, може би пак на нас ще посочат, защото го избрахме. Винаги сте има оправдание, но мисля, че има доста, както вие посочихте, Янаки Стоилов, има хора, които, например, може да се отказват от едното место и да се включват на такива отговорни места, както са регулаторите. Но това трябва да се прави паралелно. Да. Не на капки. Добре, бъдещето ще покаже абсолютно какво ще направи господин Радев. Липсва скоростта. Това, което аз посочих от началото, във всички действия. Скоростта липсва, даже като че ли въобще липсва движение, но да се надяваме, че ще има нещо. Искрено казвам, аз се надявам поне, че той няма да следва тези практики, че тия двамата, които той отстрани от власт, няма да му наложат в някакъв задкулисен такъв разговор, че ето, отстъпваме ти нашата власт, така само няма да ни закачаш. И че няма да продължи да действа по същия начин. Най-страшното в нашата система, това е криминалният момент.
остатък трябва да окажем от комунизма. Абсолютно, защото комунизма първо решаваше с насилие всякакви въпроси и след това той го пренесе това в новата система, създавайки тия мутренски групировки. Значи абсолютно това е доказано, че всички дете водят началото си от структури на старата комунистическа власт. Това е, което България поне на този етап трябва да свърши. Но кажете, може би, и с това ще завършим тази първа част за вътрешно-политическите проблеми. Ще обърнем поглед към широкия свят. Вие сте човек в бизнеса, предприемач. Кажете някой случай, имало ли е рекет към вас? Срещали ли сте се с тези мутри? Да, много добър въпрос, господин Дечев, и бих казал и много сериозен въпрос, защото този въпрос, който поставяте днес, касае цялото БВП. Аз го гледам малко от моята камбанария като икономист. Ако няма правова система навсякъде има, включително и в Северна Корея, но работеща ли е? Това е друг въпрос, не? Ако не е работеща, ако не функционира, това създава много сериозни проблеми. Не само за местните хора, но и за чуждестранните инвеститори. И защо за чуждестранните инвеститори? Защото тези последните 30 години България, т.е. българската политика и българския елит, политически елит, не е направил нищо по-важно това да не развива вътрешната политика и икономическата, за да няма нужда да привлича нови инвестиции от чужбина. Има много, например, давам дори пример Ирландия в Европа. Това, което казват еврозоната и без еврозоната. Еврозоната е един уникален инструмент, т.е. един Ферари, който може да вдигне скоростта до 350 км на час, но зависи кой е пилотът. Така е и с еврозоната в България. Ако пилотът е крадлив и еврозоната да му... Ако източва бензина. Разбира се, ако източва бензина или добър успешен контрабандист, разбира се, няма да има реален ефект в нищо и ще кажем накрая, даже ще намериме и повод да кажем, не съм виновен аз, еврозоната. Виждате, че една Ирландия в момента е пионер на европейската икономика, а една Великобритания изостава. Едната е в Европейския съюз, в НАТО, в еврозоната, Ирландия, и от друга страна Великобритания, майката фактически на целият този англосаксонски комплекс, икономически, изостава. Нелегални имигранти, либерализъм цари, недоимък, финансов колапс, лирата е много назад. Нали искаха да излезат толкова много да излезат от Европейския съюз? Ето го направиха. Сега, относно това, което казахте, лично за мен, да, съм имал и все още продължавам да имам такъв проблем, но искам да кажа, да подчертая нещо. Проблемите, които аз имам, ги имат малко или много от 5 български граждани, 6. Няма човек, който да няма работа или бухалката да не му е допрал до вратата или до шията, със сигурност в даден момент в последните 12-15 години силно и да се усеща. За мен няма. И знаете как го разбрах това? И как направих тази формулировка? Не защото имам личен проблем. Искам просто да изтъкна нещо по-голямо, от което не съществува. Сега, като излезе от вашето студио и се прибера, може би до утре, на моя офис са се обадили хора и граждани, които имат същите проблеми с мене, с същите лица, с същите хора и ще казват, помогнете ми. И знаете, когато ми се обаждат млади хора, аз разбирам, че те имат алтернатива. Коя алтернатива? Терминал 2. Но когато ми се обаждат хора, които единствено, които им остана са имотите им, един апартамент, пенсията им, и това са много повече, отколкото младежи в България, за съжаление, защото ние гледахме да строим магистрали и най-голямата инфраструктура в историята на България, които са раздаемостта, ние го изоставяхме. И живееме вече в една България, където даже сме съгласни да мечтаем за една България без българи. Поне това успя гласа на българите да го върне на първи клас, тази формация на малцинствата,
Защото там е мястото. Да, за ако ме питате, мене може да е извън парламента най-вече. Сега, за моят проблем, който предстои е, че съм имал взимане, даване без да искам, за имот, който е бил наш, но фактически подписали сме договор за предварителни договори с дадена фирма. Те са така наречени фирми с фински опаски свързани. То не може да знае коя фирма на кого е. Накрая, разбира се, на един автобус хора са всичките фирми. Са ми казали, че в чужбина се случва това. Няма как да се случи това. Защото в чужбина не казват най-доброто пожелание не да умре на съседа кравата, защото ако умре на съседа кравата, когато нас да сте разболели, няма да може да пиме мляко. Нито той, но нито и ние. Така че ние се превърнахме на виновни за един имот, който е бил наш, изцяло наш, закупен с собствени и външни средства и бихме искали в една страна да развиеме конкретния район. Се появи една фирма, която иска да партнира с нас, ние съгласихме веднага, подписали сме договори предварителни и в един момент виждам, че тази фирма, която се появи, не изпълнява предварителния договор, защото договорите имат анекси, имат клаузи, имат всичко конкретно. Това е договор. Абсолютно. И когато не се изпълнява, има срок за прекратяване. Тези хора са направили тогава едни дребни пред проекта, нали, суми, разходи, може би за да ни убедят, че те са истински инвеститори, а не обратното. Това разбирам от цялата тази работа, за които ние бяхме много откровени и коректни. И казваме, колко разходи сте направили за един проект за 80 милиона евро? Колко разходи сте правили? 200 хиляди евро, 300 хиляди евро? Заповядайте, господа, да ги платим. Не сме имали такъв ангажимент по предварителен договор. Нито морален, нито финансов. Да, нека да обобщим, защото всичките подробности едва ли ще интересуват нашите зрители. Каква е била целта на... Целта да ни откраднат бизнес имотите. Да ви откраднат бизнес имотите. И са поставена фирма... Абсолютно. Да, поставени фирми, хора, съседи. Например, се появява един съсед, който ни прави залби за имота, когато ние имахме предварителен договор с тях, и така за вие сте, този съсед ви прави залби. И ние разбирам, че този съсед, контрабандист съсед, с горива и така писат поне на медиите и на сайтове. Вече може би да е облечен с друг костюм, но както и да е, знаете, нови неща, ново време. Въпросът е, и ние казваме, господа, вие имате един асист адвокат. И вие казвате, че т.е. единия ни прави, ни съди, за уж да, ясно. Освен всичко друго, мога да кажем, че не е особено интелигентно, защото да сложиш един адвокат на двама човека. Обаче какъв адвокат? Много е важно. Партньора на нотариус. Официалният партньор на нотариус. И тогава ние казваме, това е битка на живота ни и така е било. И в един момент, знаете, когато играеш за морала си, играеш за живота ти, тогава играеш истински и това е последната битка. И така играхме ние. И не го казвам от страната на печеливши. Не сме печелили. Не сме печелили, защото моят инсулин стана 3 пъти по-голяма. Нашите семейства живеят в огромно притеснение какво ще се случи утре. Дали ние ще бъдем живи или не. И това го има в играта. Когато ти ги печелиш в... колкото останаха морални и лоялни магистрати, останали са, но ние живеем на късмет. На късмет живееме, на късмет споделяме, на късмет вярваме. Поне попаднахме на такива хора, които са чисто идеолози и дори ако искате, са искрени хора. Например, на ниво прокуратура ние сме невинени. И днеска опитаме да съдиме тези, които ни докараха 5 години да занимаваме с този проблем. Нали така? Щом има данни, че ние не сме виновни. Няма ли данни за престъпление, че някой ни накара да докажем, че ние не сме виновни? Има, разбира се. Мога да ви убедя, господин Дечев, че мигновено, без да мръдне окото, повтарям, прокуратурата, Софийска прокуратура, прекратява делата, които ние сме внесли срещу тези лица. Паралелно тези лица имат запорирани сметки в размер на 3 милиона и половина евро, които за нас имот, които не могат да откраднат, и
продължават да ни съдят в съда, а не в прокуратура. Гражданско. Тоест, ние сме невинни в прокуратурата, а продължавам да се доказваме и да имат запорирани наши средства за нашия имот в съда. Разбирате, говориме Значи, не за потогенични елементи. В наказателното производство се оправдани, обаче са ви завели граждански иск. Добре, нека преминем на външната политика. Кое ви прави най-силно впечатление? Айде да започнем с Англия. Вие казахте за големите проблеми Великобритания, на Англия. Великобритания. Големите проблеми в Великобритания. Обаче там се надига едно мощно протестно движение. Сега имало митинг над 300 хиляди човека на Робинсън, той е известен граждански активист, който е вкарван в затвора, преследван всячески, честен англичанин. И това правителство се клати много силно. Да. Аз предвиждам, че ще има избори, предсрочни избори 100%. Но Великобритания не повлиява много, геополитически възможно да повлиява, но не повлиява много в нашите места, балкански. Това, което ме притеснява... А не е ли, прощавайте, че ви прекъсвам, не е ли точно Великобритания, на която сме дадени така на управление, така се говори, пише се в медиите, че Съединените щати са ни префърлили на Великобритания. И сега всичко, което се решава в България, го решава английското посолство. Да, ще ви кажа. Това е предположение. И аз ще направя едно мое предположение, може би по-близо до реалността. В България американско посолство няма. Няма посланник. Няма посланник. Да го казваме, да го разбере аудитория по-директно, по-открито. Няма посланник. Посланникът, който отговаря за България, не е великобританското правителство, а е американският посланник в Атина. Слава на Богу, че не е американският посланник в Турция. Тоест, говорим за госпожа Гилфойл в Америка, в Гърция американския посланник и Барак, който е в Анкара. И казвам слава на Богу защо? Защото когато се говори в съвременната история, но не и само, от когато говоря съвременна последните 100 години, не по-малко, искам да кажа, че Великобритания е геополитически партньор най-вече нито на България, нито на Гърция, най-вече на турците. Даже те са казали винаги, че най-евтината армия е турската армия. Затова я ползваме. Защото винаги е по-евтин войникът. Защо искам да го кажа това? Затова казвам, че последната нашата реалност не е повлияна и контролирана от Великобритания, да не се лъжим, а от Германия. Тъй като те са имали свой любимец в България на последните 15 години. Не е тайна, че премиера, как да кажа, може би 12 години премиер е бил made in Germany. Това е така. Затова виждате тази търговска и нетърговски германофилия в България. Не обаче великобритански. Бойко Борисов беше с силния германски гръб. Беше или си е. Той се съществува. Значи си е. Но покрай него и всички ние. Да. Освен ако не е така. Но тогава, по принцип, геополитически България беше дадена на Германия. Тук действаха и продължават да действат германските фундации. Конрад Аденауер и така нататък. Просто, извинявам се, не ви поправям, просто подрезнам нещата. Основата е там, както я показвате. Въпросът, че англичаните занимават се с по-големи от нас. Нас въобще не ни, как да кажа, не ни виждат като държави геополитически. Занимават обаче с по-малки от нас, както е Кипър, които са важни геополитически, геостратегически като разположени. Въпросът е това, което мен ме притеснява, е, че ние сега говорихме за вътрешните проблеми в България. Ние изглеждаме пред европейската реалност пигмеи, защото от 30 години за Бога опитваме да решиме единствените първичните права, т.е. въпроса за първичните права, които може да има един човек. И ние не можем. И какво пропускаме? Всичко геополитическия процес, който става извън България. И едновременно какво получаваме?
от 9 милиона българи 90-та година да будеме 6 милиона, 6,5, заедно с малцинствата. Огромен пропуск и не ме интересува магистралата дали, как да ви кажа, съществува. Да. Най-важното е, че Турция обяви преди една седмица, в българските медии не въобще съобщено, че тя ще разшири, вие го знаете, защото сме говорили по телефона, сте наясно какво се случва, но това, че вие го знаете и аз го знам, не означава, че народа и гражданите го знаят. Съгласни ли сте? Да. Че в момента се гласува, предстои да се гласува на парламента, на голямата дума, казвам дума, защото близо с Русия, те са партньори с руснаците. Меджилис. Точно така. Да се гласува закон, където те от нормалните мили, които знаем в момента, ще отвоят техните граници в морските граници, фактически ще ги отвоят. В икономически зони. Тоест да, фактически Черноморието от едната страна и Егейското море, Бялото море, както иска да го наречете, но го разбираме всички. Да. Това какво означава? Докато ние, българите, се караме дали ще имаме правова система и вместо да почнем първо да сваляме ВСС-то, да поставиме обществен регулатор над ВСС-то, не отново нов царя, ние не търсим нов царя. Това даже го отрича се и Левски, когато преди да го убият турците, защото това е истината, не отоманците, турците, в Перинг са го спрели и казах: бай Васил, когато ми ни освободиш, ти ли ще станеш цар? И той какво каза? Аз тази битка, цялата не я поверих на борбата, за да стана цар. Ще отида в други страни, да освободя други страни. И това е причината, където когато убиха Ернесто Че Гевара, в единствено, което намериха в джоба му, единствено материално, високо материално и морално е било портрета на апостола, на Васил Левски. Така че връщаме се обаче и казваме, когато ние се караме, атовете работят. И Турция работи както иска и както трябва, за да не да ни смалят само вътрешно и външно и като граници. Годините, които преминаваме, са много притеснителни. Виждате, че границите се променят. Вижте Украина, Русия, Ливан, Сирия и други страни. Иран, бъдещето и много други страни. Либия, какво да спомена? Защо не и ние? Това е притеснителното, а ние не можем да посрещнем да поставим един обществен регулатор с хора, като вас, като други хора, които да казват: това решение на ВСС не е логично, хора. Дори да го минем от AI, от изкуствен интелект, самото изкуствен интелект ни казва, че той няма причина да решава другото, не да го тълкува. Да спреме в България да казваме: решавам на база на тълкуване. Няма на база на тълкуване. Си има конституция, си има закони, които ти трябва да ги следваш и да решаваш. Това тълкуване е оправдателно. И има факти, които не трябва да се затварят. Последно за този въпрос, господин Дечев, имаме нотариуси в България. Не като моите, като тези, които съм имал. Тези псевдонотариуси, които ми създадоха проблеми и на други хора, не само на мен. Тези нотариуси имат застраховки. Няма нотариус без застраховка. И аз питам, аз съм един нормален, обикновен икономист. И питам, така замислям и казвам: един прокурор, един съдия, не говорят о лоялните хора, лоялните съдии само. Защото те ще го искат и лоялните прокурори. Защо тези хора нямат застраховки? Защо не застраховат? Всички техни решения са измислени, както казва се, ще го каза, ще му позволите Гесев, който иска да стане политическо лице, че аз съм свързан с Господа. Няма как да приемаме, че паписта, т.е. те са свързани с Господа. Трябва да имат контрол. Т.е. трябва да има надзор. И те самите да казват: ние сме застраховани, направихме проблем на господин Каламариш, но няма да плати 25 000 лева български данъкоплатец, ще плати самата институция. Но, ако тази институция аз не съм внимателен следващия път и я застрасавам, аз трябва да бъда под наказателно, т.е. да имам под отговорност да съм и да съм извън тази,
институция, защото не ставам за прокурор, може да ставам за хигиенист, то даже много. Имаме още 3 минути. Да, Гешев е поредният така знак, факт на врастването на комунистическата система, старата комунистическа система в новото общество. Много хора това не го разбират, не го забелязват. Те даже си въобразяват колко било хубаво при комунизма, нали, какви били там отношенията, как получавали заплата и така нататък. Но да получаваш заплата до момент, когато дойде голямата криза и тогава всичко изчезва. Тая голяма криза дойде у нас малко след политическите промени. А Гешев е, наред с много други, един от елементите на внедряване на комунистическата система в новия обществен живот. Съединените щати. Най-голямата, най-мощна държава определя проблемите в света. Още минута и половина. Кажете с 2 думи, как виждате перспективите там? Каква виждате ролята на Тръмп? Ще отговарям за тази роля на президента Трамп, но не мога да... Знам, че има малко време, ще отговарям за секунди за комунизма. Ние говорим за държавна демокрация, за държавен капитализъм. По-лошо няма. Така че тези, които не са завияли, ще ми кажете, вие не съм завиял, но съм завиял след остатъците и след разруха на комунизма. И мога да кажа какво е било. Това е било тирания. Нищо по-малко от това. И приключвам с този въпрос, с този термин. Друго не се отива. По-малко това. Въпросът е, че президент Трамп поел една страна, която може би военно, стратегически, външно ориентирано силно перо, най-силната в света, но икономически големи проблеми. Основни големи проблеми и зависимости, макро- и микроекономическите, от Китай. Има много работа, но работи много бързо. Защото победата обича подготовката. Прави доста грешки. Например, последните са, че 3 души от Магнитски, руски олигарси. Давам пример, който доказано, поне така говори американския апарат и журналистите, са доказали, че са преминали... 30 секунди още. Те са невинени. За първи път в история. Тоест по времето на Трамп, който се бори за демокрацията, имаме други резултати. Да, много противоречива неговата политика. Да видим докъде ще изкара. И не само неговата. Дано само войната спре, което той има някакви желания искрени, да видим. Тези двете войни трябва да спрат заедно. Трябва да спрат заедно. Трите са Израел. Благодаря ви за участието, господин Каламарис. Надявам се, че разговорът ни ще продължи. Благодаря ви за по-нататък. Благодаря на вас, уважаеми зрители. Останете с предаванията на телевизия България 24.